се записваш, мамо? Кажи нещо. Кажи нещо, маминце. Мама. Мама. Айде, кажи нещо. Тю, не мя ли бе, мамо? Ето. Да покажем как ти не искаш меченце. Това искаш пращчо. Виж как маменце се гади в тебе. Тъй, че е онемяло. Ето го, мамо. Това е то одеялце. Това не е пращчо. Ето малката Тея тук. Колко е съсредоточена и позира. Ти виждаш ли се, бе, мамо? Леле, колко си сериозна. Тея. Тейка. Ето го меченцето. Ето, нерви. Ето го пак. Ето го, мамо. Започваш да посягаш. Оле-ле. Емуа. Не мога да го понасям това мече, бе. Тия хора не разбират ли, че не могат да го търпят това мече. Ето пак тук го тикаме. Но не, безуспешно е. Прасето само и това е. Мама. Да, мама е тук. Ето виж колко си красива на камерата. Вау! И защо ме биеш мен? Така. Това ли мама заслужава? Това ли заслужава, мама? Това ли заслужава? Кажи, бе! Ами кажи, бе! Ами кажи, това ли заслужава, мама, бе? Не можеш да я извадиш гливната. Не. Кажи, сяо. Ще загасиш ли? Айде загаси с твоето пръстче, хайде.